И какво става, хора? Аз съм Мариан Геймър БГ. И днес снимаме клип на Basketball Stars. Нещо малко по-различно. Само да изключа звука. Добре. Да видим сега. Добре, спин. Да видим какво ще ни спадне. 250. 2500, добре. Хич не е зле. И започваме Attack Defense от 1000. Нека започваме. Аз съм 3 левел, той е 6. Ама е много такова равно, нали? Не бокна. Ох, аз го бокнах. Значи... Не! Добре, изпусна. За малко. Защо не го следя? И пак ще вкара. Естествено, че пак ще вкара. Добре. Добре. Моля те, yes. И? Добре, бе. Дай пак. Добре. Още 2 точки, моля те. Не. Край. 1 точка. И губа. Край. Как е, хора? Всичко си направих както трябва и накрая... Много странно как ме победи. Да почваме Shooting Race. Да видим какво ще направим. Две на 2. Опа! Малко по-силно. Не, моля те, влезде. Той вече е 6, аз още съм 4, трябва да наваксвам. Добре, 6 на 6. 9. Добре. On fire. Вътре. Още една вътре. И вътре. Няма да е вътре. Вътре. Супер, 27. Влез. Не. Влезся. Добре. Хайде. Не. Няма нищо. 4 на 29 на 16. Го победих. Нека направим поне още 2 мача. Пак на тази. Обаче този път за 3000. Малко по-интересно. Да видим какво ще направим. Той как е 3? Добре. On fire. Какво има? Не. Няма да дам. Няма да му подам. Как имаш още on fire, бе? 30, не? Yes. 35 на 30. 38. 38 на 38. Добре. On fire. Добре. Боксъм. Боксъм. Охо. Всичко е живо влизава. 68. 47. Колко бързо го победихме. И то 3 бона взехме. Yes.
Супер, 4 левел. Дайте пак на това. No thanks. И залагам 600 000 хора. Ако сега ги взема, не знам, много ще съм доволен. Много рискувам с това. Но да видим какво ще направим. Ще опитам всичко възможно. Стърва. Ей, то, карам всичко. On fire. Ей, това е. Ей, това е. Ей, това е, хора. Не, влез. Добре. 49. Пак винаги той има повече. On fire е отново. Да. Yes! 63-65. Не! Изгубих, хора. Изгубих. Как може да изгубя толкова лесно? И това мисля да бъде от мен, хора. Аз бях Мариан, Gamer BG. Ако клипът ви е харесал, моля абонирайте се. Чао!